приятна си. Наистина я носиш уверена като кралица. И какво трябва да се случи сега? Вижте, звездата е зад магическата врата. Яви се, защото нося рокля, достойна за кралица. Сигурна ли си? На 100%, Блум. Да се трансформираме, за да минем през вратата. Магия на Уинкс, Космикс! Време е за шоу, момичета!